Петък следобед гледате всеки следобед с мен, Криси. Това е последното издание на предаването за този телевизионен сезон. Сега следва рубриката ни Дрес-код с Веселка Крачунова. И днес ще продължим темата за най-красивият и безспорно вечен символ на женската красота – шапката. Повече в следващото видео. Вече съм с един нов модел шапка. Мисля, че много ми отива на тоалета и прекрасна. Вижте какви интересни елементи има отгоре, които са малко по-различни. Тази шапка за какъв повод е? Това е шапка за тържествен повод. Да. Можем да направим, можем да добавим, ако имате, да кажем, червено върви с всичко, с тъмно-синьо, с сиво, например. Българка много често идва и казва, имам черна рокля, искам черна шапка. Казвам, дайте да го направим, да. Или имам синьо, дайте ми, нали, синя шапка. Казвам, дайте да направим контраст и тогава, освен че шапката ще, без това ще ви отдали, нали, от тълпата, червено ще ви направи много тържествена и това много важно. Жената не трябва, тя се страхува. Много жени с много комплекси забравят. Мъжете много често забравят да им кажат, че те все още са хубави. А, това е много важно, да. Скъпи зрители и мъже, ако ни гледате, много ви моля, казвайте на вашите дами всеки ден по един път поне, че са красиви. Това е много важно за тях и повярвайте им, те ще ви се отблагодарят. Много. Значи една дума за жена е много важна, а такава дума и комплимент винаги прави жената щастлива и прави по-всеотдайна, бих казала, по-любвеобилна, така че моля ви се, малко хубави думички и жената ще бъде прекрасна. И красиви шапки. О, приготвила си ми още една. Червена. Изключително екстравагантна, бих казала. Да. Мисля, че отново е за официален повод. Да, за официален повод, за така пак дневна сватба, пак нещо. Ма и рождения ден на хората някакси казват, къде ще носи шапка такава фрапанта? Викам, направете си празник. Защо англичанки носят много шапки? Ме те непрекъснато си правят поводи да сложат шапки. Например, казват, така правя парти, обаче, например, с този стил. Правя парти с шапки, правя парти с, да кажем, облекла определени, нали, някаква тема. И това в празника. Ние правиме празник. Ако чакаме някой друг да дойде да ни направи празник, просто няма кога да дочакаме. Повярвайте, живота свършва бързо. Значи идея за следващо парти. Парти с шапки. Разбира се. Аз, понеже говорим за англичаните, споменаваме само англичаните, един въпрос за англичаните и за шапките. При тях е невероятна традиция. Кейт Мидълтън, какво ще ми кажете за Кейт Мидълтън? Спазва ли традициите или ги разчупва с шапките си? Спазва традициите. Значи тя има определен стил и позволява си не само висшата мода, нали, слиза до H&M и така нататък. Нали, тя демократизира, бих казала, защото кралското семейство, но няма друг начин. Нали? Разбира се, че я следват. Ето, например, тази шапчица, която сега ще покажа. Този кълъп го имам от 20 години, но сега в момента това е шапка, която много се харесва, защото... Много модерна Кейт Мидълтън носи винаги такива шапки. Нещо подобно, да, и затова сега вече и младите се обърнаха, защото по-рано само възрастни дами искаха този тип шапка да носят, но сега и младите искат такава шапчица, което ме радва, защото Кейт дава тласък към стила, към възможности, че жената може да бъде различна с една малка шапка, не само и не толкова фрапантна.
но изискана. А добре, за възрастните дами по-удачно са по-прибраните форми на шапките или? Не, всичко зависи от, от личното излъчване на жената. Имам дами на доста определена възраст, които искат по-фрапантни шапки и това е и мотива. Изобщо, вижте какво. Първо казват, че риба и жена няма години, няма възраст, така че всичко зависи от вътрешно желание на жената. Какво тя представя? Аз бях учителка и бих казала, че има 18 годишни старци. Повярвайте ми, нали? Но има дами на 80 години, които изглеждат като 18 годишни, духа им такъв. Излъчването им такова. Нали? Да. Добре, а прическата, когато са, примерно, моята коса е доста дълга, подходящи ли са такива малки или мога всичко да сложа? Сега, всичко зависи. Значи, България няма определени традиции, няма и нали, регламент. Английски регламент за официални случаи прибрана коса. Това е не разпиляна, прибрана. Това е регламента. Ако трябва да спазвате регламента, ще го спазите, защото няма как. Ще намерите най-добрия начин да приберете коса, например. Но всичко сега, говорихме още преди, всичко позволено, ако това е ваше изцило. Никой няма право да ви се смее или да ви прави забележка. Точка по въпроса. Хайде да пробваме и тази шапка на разпиляна коса. Мисля, че седи добре и на разпиляна коса. Много съм скромна, нали? Разбира се, разбира се. Не, въпросът е, че пак говорим за това, дали може една жена да изиграе тази шапка или не. Вие сте готова да изиграете тази, и тази роля. И за това шапка отива, защото все ми казват, ти каквото сложиш, всичко ти стои, всичко. Да, аз съм готова да изиграя веднага роля на тази шапка и с тази шапка. Не се срамувам, не се притеснявам. В края на краища, преди да започна да правя шапки за другите, имах лично 25 шапки в своя гардероб. И аз имам някъде към 30-40 заедно с зимните. Да, разбира се. Това е чудесно, защото шапка настроение. Повярвайте, тая сутрин събуждам се и слагам една шапка и казвам, Боже, колко съм хубава. Ах, какъв хубав ден е. Вижте какво слънце. Прекрасна съм. Забелязах вчера на летището, когато се прибирах от Варна, бях с една шапка и със слънчеви очила. И всички ме гледаха. Защото се отделят от тълпата. Това е въпроса. При българка това е много странно, но вероятно тя ще го преодолее. Тя не иска да бъде в светлината. Тя не иска да я гледа. Тя иска да се скрие. Шапка невидимка няма, съжалявам. Слагате шапка и всички ви правят комплименти. Някой ще ви оплюе, но така и в театъра. Коя актриса не била оплюта за някоя си роля? Не се страхувайте. Да, и аз така предлагам. Пробвайте нещо ново. Аз бих искала да пробвам ето от тези малките, които, както казахте вие, да, които са красота за украса за главата. Да. Да сложиш една луда шапка, да ти направят снимки, да имаш снимки, нали, после, да покажеш снимки, тези снимки на някой друг, колко си била красива, изискана, с фурорна шапка. Просто това е някога, даже някога след някой ден, ще кажа, видяхте ли каква е баба имах някога? Един прекрасен спомен, мисля. Определено. Ама и за вас, защото в края на краища това е спомен, че си била неповторима, единствена. Защо не? Мисля, че е една нестандартна емоция, а пък в днешното забързано и стресово ежедневие имаме нужда от повече нестандартни емоции. Еднообразие, което всъщност. Да, да разнообразим еднообразието с красива шапка.
Искам да засегна един друг въпрос. Ние говорихме за сватбите и за шапките за сватби, но подходящи ли са и какви точно са шапките за кръщенета? Защото знаем, че това е изключително важен повод, не само в Европа, извън България, тоест, но и при нас е много важен повод. Кръщенета, годежи... Да, разбира се, в смисъл всичко, което, кръщането, пак влизаме в църквата, така че хубаво гостите, на кръщането да носят шапката. Време от време поръчват шапките за кръщане при мене за момиченца, правя и това нещо, защото, на мен ми се приятно да направя нещо хубаво и за малките, за бъдещите ми клиентки, така да кажем. Така че, майката, защо да не бъде хубава с шапка, освен хубавата дреха. Винаги всеки повод да сложиме шапка е прекрасен. А вие, ако не се срамувате и не се страхувате, и ако в центъра на внимание и така сложете шапки, поне да има за какво да се говори. Чудесно пожелание към зрителите. Малко тъжна тема ще засегна, но не мога да не попитам. На погребение носят ли се шапки? О, да, пак отпяване, това е влизане в църквата. Това пак имам такива случаи, когато жените идват и поръчват шапка за погребение, купуват шапка за погребение. Разбира се, тя трябва да бъде черна, хубаво да бъде с волетка, да поприкрие така с по-голяма периферия, по този начин може би вашите емоции да бъдат прикрити. Мъката и страданието. Да, така че шапката това е хубав аксесуар и по този повод, и имам такива клиенти, които слагат шапки. И не забравяйте, вие сте единствена на този свят. Повярвайте, няма повторение. Бъдете единствена и неповторима. Обичайте себе си малко повече с шапка. Татуировките са вечно актуални, но не всички имат смелост да си направят перманентна такава. Алтернатива е татуировката с кана, изключително подходяща и ефектна за лятото. Повече ще разберем в следващите минути от Катя Тошева, която е експерт в красивите рисунки. Познавате я от нашето предаване. Здравейте! Здравей, мило! Наш модел е Василена. Василена, да, приятно. Точно така. Разкажи ни пак няколко думи за махенди, за изкуството на каната. Значи, рисуването с кана е много древно изкуство. То не е само... То не е запазена марка на Индия. То се практикува във всички арабски държави, в държавите, които са в Северна Африка. Разбира се, на различните места има различни начини, по които се рисуват, различни дизайни. На някъде преобладават по-едрите, по-плътните мотиви в индийските рисунки, пък са по-финните цветенца, някакви такива флорални мотивчета, много листенца, много птички екзотични. И така, пък тези в държавите, които са в Африка, там пък преобладават по-геометрични форми, които са с дебели линии, така доста забележими дори отдалеч. Днес какво ще твориш? Днес решихме да направим една птичка, един паун, който е символ веднъж на любов, втори път на красота. И освен това е символ на метаморфозата. Пауните се хранят с отровни змии. И обаче всъщност тази отрова се превръща в нещо супер красиво, така че реших, че е много подходящо. Има ли специално място, където трябва да е добре, за да получаваме енергията? Не, няма абсолютно никакво задължително място. Тази рисунка сега ще я направим на ръката. Сезона предполага да може да се вижда тази част от тялото, така че мисля, че би било да започваме, да го направим. Пък ще продължиш да ни разказваш. Изцяло безвредна е каната, нали? Изцяло безвредна е. Точно тази смес е приготвена лично от мен. В нея няма абсолютно никакви химикали. Изцяло единствено самото растение, което е стрито на прах, изсушено, стрито на прах, след което се смесва с различни
С вода, например, може да се смеси, с чай, с кафе и захар. И се приготвя тази смес от кана, с която всъщност се рисува. Колко голям ще бъде пълна? Ами, това ще разберем малко по-късно. Така ли се случват нещата? Почваш да твориш и в последствие получаваш вдъхновение? Ами, в случая, понеже вас изцяло, как да кажа, се доверява на моята преценка и ме оставила просто да творя, което за мен е най-добрия вариант. Просто ще видим какво ще се получи. Ние имаме някаква идея, но всъщност нещата ще вървят плавно и според своя ход. Не за първи път си правиш подобна рисунка с кана. Какво влагаш ти? Аз също съм човек на изкуството и като такъв приемам изкуството във всичките му форми. И подобен вид изява човек да покаже нещо върху тялото си, когато то е красиво, го прави като едно малко бижу, което седи върху кожата. И вие ще видите, че ние сме подготвили още един пълн, който ще може да видите след малко, вече готов. Да, просто за да получите представа за това как изглежда рисунката след като вече се отцвети кожата. Всъщност това е най-голямото предимство според мен на рисуването с кана, че човек може да се наслади на изображението, което след време изчезва и след това може да бъде сътворено друго на негово място, което да му допада повече. И според мен това е по-скоро един плюс при каната. Какво си имала до момента като рисунки? Ами, аз с готова концепция ли отиваш при катето или се оставяш на... Точно обратното. Значи един творец, той трябва да бъде оставен на свобода. И тогава, когато, тъй като ние с Катя се познаваме добре, тя е моя приятелка, освен това, че се занимава с това изкуство. И аз си оставям, тъй като тя ме познава добре, тя е човек, който може да реши на мен какво ще ми допадне. И така. Винаги ли се получава? Има ли недоразумения? Сърдита Василена няма такъв недоволна Катя от това, което е направил. Недоволна Катя, разбира се, има. Хубавото тук е, че може да се коригира. В смисъл, ако нещо се получи не по начина, по който сме си го представили, можем да го изтрием, можем да го коригираме, да го направим наново. Тоест може да бъде поправено, така ли? То започва да попива веднага, но самата реакция се нуждае от доста по-дълго време, за да се случи. Тоест в първите няколко минутки ефекта, ако бъде изтрито веднага, не е фатален по никакъв начин. Всъщност се оцветява повърхностния слой на кожата. И с ежедневното обновяване на кожата, просто горния слой от клетки падат. Може и да бъде изтъркан, ако човек не го хареса? Абсолютно да, с един пилинг може да се премахне. Разбира се, каната попива дълбоко в кожата и на места, където има повече, по-дебела кожа, такава, която може да попие този пигмент, е по-трудно да се махне, защото реално не можем да изтъркаме толкова много кожа наведнъж. Добре, оставям те да твориш, ще видим по-късно какъв е крайният резултат. Сега отново е време за коктейли към Деси Жаблянова, за да видим следващото лятно предложение. Деси, към теб отново. Да, Криси, хубаво е да разходим лятото с много и различни коктейли. Затова сега ще покажем и второто ни предложение за хубав летен коктейл. Какъв ще бъде той? Коктейл се казва Summer Emotion. За хубавите летни емоции, да го пием през деня, вечерта. Кога е най-подходящ? Ами през деня е най-подходящ. Вечерта е по-хубаво да си пие винце. А така, за да си предадем повече ферично настроение и красота, пием по един коктейл, да. Хем да ни бъде вкусно и разхлаждащо. Да започваме, какви са съставките. Така, има кампари, сироп от ягода, фреш от портокал, сок от ананас, ягоди и лед. Страхотно. Започваме с леда. Леда е натрошен. Сега ще покажем на нашите зрители. Два коктейла на които едновременно ще правим. Слагаме натрошения лед. Трябва да има повече лед.
Когато се правят коктейли, можем да използваме въображението си да разчупим нормите или има строги правила? Няма строги правила, изцяло въображение. Всеки, който има рак, може да се направи някакъв изумителен коктейл. Така че всеки може да си измисли нещо интересно. Така, сега слагаме ябълките. Нарязваме ги. Нарязваме ги на купчета. И тук те ще по две ягодки, така ли? Да, средно големи. Скоро зависи от големината. Да. И тук ще ни предадат красота, свежест и аромат, както в предния летен коктейл. Въобще летните коктейли много фигурират ягодите. Да. Залагаме на ягодите и в двата коктейла. Ягодки за двата коктейла по две. В случая, ако имате пък по-големи ягоди в къщи, може да сложите по-големи. След това изсипваме кампарито. Кампарито. Да, по 50 мл. По желание може и 100. След това слагаме кампарито и не чух добре. По колко слагаме кампари? По 50 по принцип, но може и по 100. Сега добавяме фреш от портокал, парадол по 100 мл. Така. Сега сипваме сокото. И една идея по-високо, ако може да говорим. Сипваме сока от ананас. Около 150 мл. Така. И накрая добавяме около 10 мл. От сироп от ягода. Сироп от ягода по 10 мл. Не е хубаво да се прегледа с него, понеже е доста сладичък. Накрая слагаме по една палмичка и по една сламка. Страхотно. И нашите коктейли са готови. Много ти благодаря, страхотни коктейли ни предложи днес. Виждаме и този, и предния, който направи за нас. И тъй като аз така си взех предния коктейл за мен и оставих Криси на сухо, сега този път за нея специално и за гостенката и ще има по един коктейл. И така, дами, тези два прекрасни коктейли са за вас, да се чувствате весели, щастливи и позитивни, докато си говорите. Много ти благодарим, Деска. Благодаря. Така, днешното лице в рубриката ни лица е едно от първите, които ви представихме в тази рубрика през февруари месец. Лъчезарната новинарка Габи Василева е при мен. Габи, здравей! Здравей, виж как те посрещаме, трябва да ти кажа и на здраве. Да. И така, да ни е лятно, прекрасно и много хубаво. Междувременно може да ми разкажеш повече от 6 месеца вече в новините, нали така? Още няма 6, 5 и малко. Как се чувстваш? Голяма метаморфоза претърпя. В момента си стабилно лице, изключително уверена на екран. Чувстваш ли се така или все още го има напрежение? Ами все още има напрежение, все още на живите връзки ми се изпотяват ръцете. Но определено се чувствам по-добре. Всички хора, с които си говоря, ми обясняват каква градация има, каква разлика всъщност. Аз умишлено си пуснах още първите записи в интернет. Много ми е смешно, когато ги гледам. Но няма как. Радвам се, че има промяна. Харесва ми определено. Започнах да свиквам вече. Така че е хубаво. Това ли е твоето призвание или е рано да го кажеш? Има е рано да се каже още. Добре. Въпреки, че пораснах с още една година. Това никой не го знае. Никой не го знае, плюс това така. Кажи ми най-смешният момент, най-куриозният през тези няколко месеца. Има много. Ти самата знаеш, когато постоянно ти говорят в ушето нещо. Има моменти, в които супер ти е смешно и някакво много трудно се стърпяваш да не се засмееш. Правила съм грешки с имената. Първо ударенията. Все още има моменти, в които, както решавам, така казвам нещо. Но пък се измъкваш чаровно, така или иначе. Да. Бъркала съм някои имена на министри, то лесни имена, много куриозно. Сега няма да го казвам отново, но беше много смешно. Проблемът при мен е, че когато сбъркам, ми стане смешно и трудно се стърпявам да не се засмея. Аз съм същата, но с практика се получават нещата. Ми е топло тук. Топло е. Юли месец. Лято. Нашия месец, Габи, тъй че така.
Продължаваш да моделстваш. Безспорно, модата е от изключителна важност за теб. Харесва ти да го правиш. Разкажи ми там как успяваш да съвместиш нещата. Честно казано, доста ми е трудно напоследък, защото с телевизията аз 5 дни съм в телевизията и съботно-неделните ангажименти в модата малко липсват. Мисля, през седмицата се случват повечето неща, но все пак имам колеги, които ми влизат в положение, сменяме се, когато ми се налага. Така, няма как да лишим българската мода от твоето присъствие. Освен това, знам, че беше и водеща на едно модно събитие. Не само моделстваш, не само всъщност, дефилираш. Преди да бъда водеща в Канал 3, са ме викали на конкурси, на някакви събития, така да водя. И от тогава още ми харесваше. Усещах, че е така нещо мое. Няма нищо общо, нали, когато си по-свободен, ти знаеш в лайфстайл предаване, примерно, пък на когато водиш нещо друго, новините тотално различно, трябва да си супер сериозен, но харесва ми. Иначе наскоро, да, беше ми много странно всичките около мен, които са модели, нали, като мен, на ревюто и аз като водеща така се изявявам. Но не дефилира, беше само водеща. Не дефилирах. В смисъл, аз пак бях, нали, облечена с рокли, показвах се естествено обувки, рокли, но главно бях водеща. Това ли е следващата стъпка? Да почнеш да водиш модни събития, след това да организираш конкурси? Честно казано, искам и се все още да участвам в ревютата, но приятно ми е да водя, да. Добре, разкажи ми някой куриозен момент от подиума, да речем. Там има ли такива? Има ли случай да ти стане смешно на ревю, както се случва в студиото, когато сме двете? Има, случвало ми се да бъда на ревю. Счупено токче или нещо такова? Не, счупено токче, чак не. Случва ми се да ми се схване прасеца много, много неприятно. И тогава всъщност бързо се обърна зад колисите, аз тогава направо паднах, но това не е толкова смешно. Имах един случай, сега няма да казвам с кого, много известен в тези среди човек, с своята екстравагантност и всякакви неща. Беше на първия ред, при което аз излизам на ревюто, откривам ревю и чувам от първи ред: Габи, обичам те! Но супер силно се викаше, при което аз сега няма как да се обърна и да, нали, се обърна, примерно и аз се обичам или нещо такова. И така няколко пъти излизах и на поредния път, в който излизам и ми се вика името и някои такива неща, вече се обърнах, нали, изпратих една целувка и това беше, но случват се всякакви неща, все пак хора всякакви има и няма как. Сигурна съм, че не само по ревюта, ами навсякъде, където се появиш с присъствието си, чуваш такива неща. Как успяваш да се справиш с вниманието? С вниманието и тежи ли ти въобще или напротив, като всяка една жена ти харесва това? Ми, някаква степен ми харесва. Има моменти, в които обръщам и аз внимание, примерно. Има моменти, в които отговарям на повече съобщения, да кажем, примерно в социалните мрежи. Случва ми се, но понякога наистина ме изморява. Не разбирам хората, които се сърдят, примерно, намерили ме в някъде в интернет, започват да ми пишат и ако не им отговоря, как може ти, примерно, какво си мислиш, ама, нали, смисъл, колко са тези, които ми пишат като теб, сега аз ако тръгна да отговарям по цял ден, трябва това да правя. Безспорно е така, ти си познато лице, изключително красиво освен това. Да, ти знаеш, че аз много те харесвам, така или иначе. След като вече ти знам фамилията и не я бъркам повече в ефир, мисля, че стопихме ледовете. Да. Не знам, някакви досадни, неприятни ситуации, в смисъл, мъжете понякога са много агресивни, предполагам, че се сблъскваш и с това, не само рози не и мили неща рози, чуваш. Шоколади, да. Ами има ги, да, но се опитвам така да овладявам нещата. Повечето пъти страх ме от тези, които са с по-така психопатични наклонности, защото вече започвам да се притеснявам наистина от какви хора има. Защото има хора, които ми пишат примерно всеки ден, специално в социалните мрежи, затова имам периоди, в които си трия профили, просто имам нужда да си почина, защото това наистина много време изисква да отделяш и не знам. А кои са близките ти хора, тези с които се чувстваш спокойна, с които искаш да бъдеш себе си и можеш да си позволиш да бъдеш себе си, с които си споделяш? Много са малко. Те, им чу, че с всяка една година стават все по-малко и по-малко. Ти ми сподели, че особено след конкурса и короната доста особено са намалени. Особено след конкурса и всички казват, тя се промени. Не, аз не съм се променяла. Просто, нали, един път да ти забият нож в гърба, един път да ти подлеят вода. За какво ти забиват нож? И за всякакви неща се е случвало. В смисъл, особено в тези среди, в които сме... Модните? Но, да, но в модните аз не очаквам толкова големи приятелства. Говоря за приятелства, от които са били от едно време, нали, с които си израснати.
но всичко се променя. Хората много се променят, озлобяват се. И аз, примерно, съм... Вече спрях да си мисля, че хората разсъждават като мен, защото аз се радвам на успехите на хората, но при другите не е така. И виждаме твои снимки, ако искаш да ги коментираш за нашите зрители. Тези са от конкурса. По времето още не съм с титлата. От церемонията. По време на дефилетата, да, на конкурса. Беше наистина много, много хубаво. Тук, между другото, ме коронясва. Тази корона падна два пъти от главата ми по време на слагането ѝ. Важното, че си я получи. Това всъщност е тази на второто място. Когато всички казваха, ето, нали, имало е нещо, затова е паднала. Беше много незабравимо беше. Аз бях много щастлива, че съм част от този конкурс, защото 2012 година беше направен по един начин, по който на мен много ми хареса. Показаха ни всичко, което трябва да знае една мис България. Всичките каузи, с които, нали, ние се сблъсквахме. Аз мисля, че говорихме и предния път за това, нали. Но наистина смятам, че така трябва да се случва конкурса и за мен би било много хубаво, ако за бъдеще по този начин го правят. Честно казвам, малко с всичките тези новини, новини за конкурса не са достигали все още до мен, но чувам, че мисля, трябва да се прави това нещо, а не да има мис... Точно, искам за това да те питам. За мнението ти за безобразните, безумни титли, за младите момичета, които искат да са мис и с Ирина Папазова, това си говорихме вчера. Защо момичетата имат потребност от това и лично твоето отношение трябва ли да се случват по този начин нещата? Аз харесвам, мисля, нали, факт, като съм участвала в толкова конкурси, но, примерно, конкурсите, в които аз съм участвала, са в училищата, в които съм учила, в университета също. В университета беше напук на всички да покажат, че всъщност може първокурсничка да участва, и то пък взех, че спечелих, нали. И след това Мис България за мен беше това, нали, вече върха в конкурсите. Никога не съм разбирала всичките тези мис на различни части на тялото, мис тук, нали, всякакви мис има. Вече всяко едно момиче е мис на нещо. И то може би заради това се превърна в нещо нарицателно. Да, миските и не знам, според мен трябва да се разграничава, защото за мен това не е професия ти да ходиш в месеца на 10 конкурса. Нали, има и такива момичета. Някои са го обърнали в професия, но за всяко нещо си има хора сега. Като им харесва на някой да участват в 500 конкурса на година и по този начин се изкарват пари, нека да участват. А защо го правят според тебе? Какво им гарантира това? Искат, жадни са за слава, да, слава, търсят внимание. Внимание, според мен, повече. Аз не мисля, че толкова съм търсил внимание, колкото исках да... Мечтаеш ли си от дете да бъдеш мис? Много, от 10 годишна. Аз съм казвала, когато видях Ивайла Бакалова. Въпреки, аз на нея наистина, аз навсякъде го казвам, много я харесвам нея като човек, много, като външен вид. И всъщност тогава съм я гледала, за мен беше най-красивата, нали, до този момент, който съм виждала. Сега като гледам снимките, колко много се променят нещата, тя с годините много се разкрасява, хубаве е много. Надявам се и ние така да сме, нали, с годините. Сигурно. Само към по-добро да се променяме. Разкажи ми как се забавляваш, как прекарваш свободното си време, колкото и да е малко, извън телевизията, извън снимките и модните ти ангажименти. Значи, какво... Знам, че обичаш да избягаш във всеки един момент. Да пътувам. Сред природата, да пътуваш. Вече толкова километри навъртях на тази кола. Много обичам с количката си. Тя е много малка, така подвижна, навсякъде си се пъхам с нея. Но напоследък почнах да ходя... трябва да спортуваме, няма как, колкото и да ми е топло. Само вкъщи не става. Пробвах, сега не знам, то може да се каже, нали? Да. Канго джъмпс. Така. Да, също ми хареса това. Ходя на... с приятели обичам да излизам, но най-много обичам сега лятото да отскачам до морето за 2-3 дни. Знаеш къде. Успя вече дори. Няколко пъти, да. Няма как. Малко ти е отпуската на теб. Не използваме случая да им кажем да те пуснат в по-голяма отпуска, но какво планираш като почивка още? Разгара на лятото или нямаш през август? Още няколко морета. И за тези отскачания тук до нашето море, нали, пак се брои, но за 2-3 дни то общо само за купона се отива. Иначе мисля към края на август още една почивка на море и след това септември малко и в чужбина да отида. Супер, пожелавам. За този мечтан Париж, защото вече тази дестинация... Добре, аз защо толкова... разбрах, че ти беше в Париж? Ми не съм била. Значи, Габи, добре. Еми, пожелавам ти тогава Париж. Не знам дали ще ти хареса. На мен ми е малко клиширан такъв един. Ми знам, че е клиширан, но обаче много пък искам да го видя. Много зависи от компанията. Съм сигурна, че ще отидеш с подходяща компания. Знам, че си имаш така съквартирант в къщи. Разкажи ми за него. Виждаме и в социалните мрежи, че сте много близки. Много, много го обичаш. Да.
тя е вече на колко? На 13 години и половина. Израснали сте заедно. Кучето ми, да. Бети, милата, сега в началото на годината преживя една много сериозна операция, защото поради някаква супер небрежност от страна на другите хора, няма как да си развеждаш ти някакви супер страшните кучета, питбули или там каквито и да са, които са опасни за околните без намордник. Но факт случи се, беше с раздробена челюст, много беше тежко. Като бебенце я гледах, нищо, че е вече на толкова години. Общото, когато съм в къщи, постоянно някъде върху мен, всичко в нас постоянно се чисти. Насякъде няма как, като имаш домашен любимец, косми насякъде има. Но пък аз много си обичам. Наистина живота ми е минал с това куче. Къде бягаш? Къде се чувстваш в заслон? Ние рачетата обичаме да се скриваме в черупчицата. Има ли такова място? Да, обичам в къщи, много обичам да се прибирам в Бяла Слатина. Всъщност, там останаха ли ти приятели? От училище? От съседските деца? Много малко. Те всички отидоха на някъде. Там почти няма... Мисля, специално моя набор, всичките са някъде в чужбина сами, повечето приятелки. Но поне пък вече, когато пътуваш на някъде, винаги има при кого да отидеш, нали, познат да видиш, да се срещнеш, да си по бъбрите. Много, много се разпръснахме хората, просто за жалост. За теб вариант чужбина? Ами за сега ще продължа в България, пък ще видим до кога. Чувстваш ли се разочарована понякога от това, което виждаш? Сега си част от новините и всичко, което се случва в държавата и по света, минава през теб. Да. Безумия много. И всякакви, всеки ден. Да, аз много от всякакви неща съм разочарована, но нека малко по-позитивно. Тези си ги говорим зад камера. Добре. Какво друго искаш да правиш? Какво е нещо? Ти завърши миналата година образованието си, почна работа, продължаваш с модата. Това също ни е така присъщо на нашия знак, да търсим себе си и да сме на няколко фронта. Усещам и нещо... аз, че се търся много. Има ли нещо, за което си мечтаеш или нещо, което искаш, не си реализирал още освен Париж, което ще се случи съвсем скоро? За екскурсията, всъщност да, много искам да пътувам навсякъде. Искам това с пътуванията. Аз имам един списък с... Сигурно са всички дестинации на света, които искам да посетя, но в професионален план, може би, що пък не е кино, бе. Виж, аз вече навсякъде тук сега, докато чаках да дойде моя ред, пях на операторите, казаха, че с пеенето няма да ми потръгне, очевидно. Но, може пък в киното може да се пробва. От сърце. Да, аз от сърце пях, но... Всъщност, то киното е доста близо до рекламите, които си снимала, да. Тъй че мисля, че ще ти се получи. Давай заявка. В какъв филм би се снимала Габи Василева? Някаква... Знам в какъв не бих. Този със сигурност всички го знаем, нали? Особено тези, които те познаваме. Веднага ми идва романтична комедия или не, достатъчно романтичен филм в Париж, Габи. Да, може. Някой красив. Както вървят нещата, може накрая в някакъв психолог. Между другото, сега като казах актьор, се сещам за една страстна целувка на профилната ти снимка. Кой е този актьор, който целуваш? Брат Пит. Да кажем, че от някой от музеите на Мадам Тюсо. Да. Къде? За жалост, да. Защо ми издаваш? Хората могат да си помислят, че наистина съм го целунала. Хората могат да си помислят, че си откраднала мъжа на Анджелина Джоли, защото те си по-млади и красива. Разведоха. Разведоха ли се? Ми, последно това четах. Добре, дай кажи, къде е правена снимката? В Лондон е това, в музея на Мадам Тюсо. За жалост, само с восточната фигура все още. Това е единственият човек, който е над определена възраст. Който няма проблем за мен. Смисъл, наистина от 8-ми клас съм влюбена в този човек и тази любов продължава. На мен е малко сладникав. Много е сладникав, обаче пък много си ми харесва. А какъв тип мъже привлича вниманието на Габи Василева? Не, аз гледай сега, искам да те провокирам по някакъв начин. Просто е интересно, защото аз мога да ти кажа, че най-привлекателното нещо ми е характера, отношението, начинът по който мъжът ме кара да се усетя. Точно това си замислих, че за външния вид не мога да дам някакъв критерий, защото вече не ми е толкова... Бе, важен е сега, няма какво да се лъжим. Важен е, да, нали, сега никой, какво беше, никой няма да те хареса заради характера ти от пръв поглед. Абсолютно. Но примерно това, че някой... Е, така е станал огромен и си наредил не знам колко броя плочки, в никакъв случай не може да ме впечатли. Но да, характер е много важен. Чисто, как ме кара да се чувствам аз? Това ми е най-важно. Романтична ли си? Много съм романтична, да. Кой е най-милият жест, който някой е правил за теб? Харесва ти цветя? Видяхме... Да. Всъщност, ако трябва да съм бъда честна, не ми харесват такива много големи букети, защото мен ми е жал.
Мисля, нали, радваш му се, определено му се радваш, аз толкова снимки имах. И в един момент, след 2-3 дни, това вече е изсъхнало. Аз вкъщи си колекционирам кактуси. Мисля, да човек като мен може да отглежда само кактуси. И всичко аз имам нещо такова, да. Габи, много ти благодаря за това, че беше... Всъщност си последния гост в рубриката ми Лица и последния гост за този сезон на предаването. Пожелавам ти много незабравимо лято, макар че ти ще работиш и през август месец. Но така, заредена с хубави пътувания и спомени от тях, да дойдеш да ми разкажеш и през септември. Ами аз ще се радвам да ти гостувам и напред във времето. Така не е. Само този сезон. Разбира. Още много сезони. Ей, благодаря. Да. Хубаво лято и на теб, Криси. Благодаря. Продължаваме с резултата от каната и рисунката, която Катето прави. Да видим какво се случва там. Кати и Василена отново са при мен, за да видим вече почти завършен пауна. Докъде стигнахте и какво остава? Ами съвсем сме накрая вече. Останаха само последните штрихи. Ето тук ще направя едно от тези толкова типични, как да кажа, ученца в опашката на пауна. И ето тук сега ще направим още няколко. Колко време ще издържи този пълн и всъщност колко време ще му отнеме първо да засъхне и да разгърне истинския си цвят? Да кажем, че около 15 на минутки ще му трябва още за да изсъхне. И след това ще му трябва поне няколко дни, поне няколко часа, за да попие самата кана вътре в кожата и да се получи тази химическа реакция на оцветяване на кожата. Колкото по-дълго остане върху ръчичката, толкова по-хубаво и по-надълбоко ще попие. Някакви толкова специални грижи, трябва ли да се маже с нещо? Ами да, хубаво е сега периодично да се навлажнява рисунката, само по контурчето, за да може да продължава да попива в кожата. След това... което просто когато изсъхне, се изронва, без да има никаква болка или някакво неприятно усещане, може да намажем кожата с някакво олио или масло, кокосово, например, е много подходящо, за да може да се запечати цвета. И оттам насетне вече може само да се наслаждаваме. Финалния резултат, да, да, но се радваш. Какви хора си правят този тип рисунки? Ами, напоследък повече, разбира се, са момичета, които имат така интерес към индийската култура или пък към арабската култура. Какво нали, си рисуват? Това са нещата, какво които искат? Са типични. Цветенца. Цветята са символ на радост. Просто те са подходящи за всеки един момент. Иначе също може да се правят някакви декоративни бижута. Както, например, аз тук просто съм си направила едно пръстенче. Няколко точици по пръстчето. Нещо, което да... Просто като за настроение. А има ли хора, които, да речем, се обриват или някакви странични реакции, на които не им действа добре каната? Значи от тази кана, която е абсолютно натурална, от самата кана, не съм чувала да има такъв случай. Разбира се, както много неща напоследък има и неестествени продукти, които се наричат кана и с които се рисува. И тъй като в тях има вече някакви изкуствени оцветители или пък просто различни агенти, които подобряват цвета, задържат го по-дълго или какво ли още не може да се сложи вътре, а от тях вече, ако някой има чувствителна кожа или ако има някакви алергии, по принцип е възможно да се получи. А как се случват рисунките? Правиш ли си шаблони предварително? Ами, не. Обсъждаш ли с клиента, рисувате ли преди това нещата, за да знаеш как иска обикновено, той да изглежда нещата? Обикновено си говорим около 2-3 минутки преди да започнем да рисуваме, за да придобием някакво общо усещане за това, което искаме да се случи. Но в общи линии аз съм щастлива, че до момента никой, който е бил мой клиент, така да се каже, не е държал абсолютно строго на някаква определена форма. Винаги дамите, които рисувам, са така с по-отворено мислене и разбират, че това е изкуство и че то не може да бъде поставено в някакви строго определени граници и не може да се очаква, че всеки път ще се получи точно това, което е замислено предварително. Дами, на които им предстои море сега, подходящо ли да го направят преди морето? Значи, пада ли по-бързо от солената вода? Да, да, категорично, със сигурност. Просто на морето ние постоянно се движим, постоянно
се докосваме хавлиени кърпи или каквото и да е, това може, разбира се, да експлорира кожата по-бързо и да се развали рисунката по-бързо. Но пък от друга страна на морето най-много можем да се насладим на тези рисунки по тялото си, така че според мен е, дори за 5 дни да остане, пак си заслужава. Добре, много ви благодаря и на двете. Пожелавам ви вълшебно лято с много хубави и зареждащи моменти. Благодаря, и до нови срещи. И на теб, и до нови срещи. Благодаря ти много. Завършвам днешното издание на предаването и последно за този телевизионен сезон с един хубав цитат от Ханс Кристиан Андерсен. Да се движиш, да дишаш, да плаваш, да летиш, да трупаш докато даваш, да бродиш по пътищата, да пътуваш, това значи да живееш. С пожелание да живеете, пожелавам ви на вас много прекрасни летни емоции, хубави, незабравими пътувания и сбъднати летни мечти. Не пропускайте да гледате най-любимите ни предавания през целият месец август, отново в същото време, от понеделник до петък, между 16 и 18 часа. Не пропускайте да следите и новините на канал 3, за да се информирате за всичко най-важно от страната и чужбина. Още веднъж прекрасна вечер, хубаво лято и до септември!